Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в първият клип за 2020. Преди да започнем, искам да ви кажа няколко неща. Първо, надявам се всички да са си изкарали добре на нова година. И второ, пожелавам много успех, късмет и всичко най-хубаво на вас през тази 2020. А сега, преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на TikTok, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. И нека видим какво ще открием днес. Опитват се да щупят чашата с гласа, ма. Вие нормални ли сте, бе? Добре, определено ще ни тръгне на простотия тази година. Абе, докато чакаме другите кмете, каже някой простотия. Бате, каква е разликата между Исус и иконата му? Това? Това ще бъде гадно. За иконата стига само импирон. Не пред църквата, брат. Ей. Често казано, останах без думи и няма да коментирам този клип. Как реагират майките в чужбина, когато детето им падне? Оле, маме, целей, Елизабет, добре ли си, маме, какво става? И как реагират майките в България, когато детето им падне? Ще го пребият. Евдокия, аз казах ли да не се качваш сам, ела сега да те напия. Не, как реагират майките как познах? I love you so much! I love you! Когато той напуска, тази ще се разплаче, нали? I love you too! Добре, беше сладко. Как скръцна. Ау. Замина. Значи, петък е, дълга вечер. Сипа си водка. Павечко. Петък 13 е все пак. Ау. Ай, дай да се усмъртим. Колкото за... Е, си на ръка, браво. И гледаш как майка ти влиза. Копиеш, маме, студен чай. А, така, браво, хубава измама. Ай, на здраве. Текът му лигите за мандарина? Сериозно ли? Какво е това куче? Добре, това е наистина странно. По принцип, моето куче много обича ябълки. Ама, мандарини... Това е наистина странно. Хора, може да ми напишете долу в коментарите какво е най-странното нещо, което вашето куче обича. Понеже няма музика, Турка, кажи един вид, бе! Каква е разликата между три патки и шега? Каква е? Че майка ти не може да приеме шегата! Майко, това беше гадно. Това е пак същия човек с оня вица за Исус. Окей. Ай, хора, искате ли пуканке? Ай, не, няма какво пак, пуканке! Тогава ще се направя, бе. А, напри си за тебе си. Нека предположим какво ще стане. Сега всички ще искат. А, майко, майко. Ала! Мале, мале. По принцип винаги е така. Ти предлагаш нещо, никой не иска, вземаш си го. Изведнъж всички протягат ръце към него. Когато ти се ходи до туалетна, обаче приятелката ти е заспала върху теб. А сега какво правиш? Как да станеш? This is me 1 week with a girlfriend. Една седмица с приятелка. This is me 1 month with a girlfriend. Един месец. Една година. This is me 1 year with... 22 декември. Всички са настроени за Коледа. Сняг, подаръци. Да. Хубаво коледно настроение е да излезеш навън, да сложиш шапката, да ти измръзнат зъбите, носа, да ти текнат сополите, такова да се замираш с стопки и излизаш навън. Погледнеш слънцето, виждаш, че е 20 градуса и решаваш, че е по-добре да отидеш на плаж, бе, човек. Това е та Коледа, какво става, стои глобално затопляне, човек. Така като се замисля, наистина покрай Коледа не беше толкова студено и това, че няма сняг, до някаква степен убива коледното настроение.
А, още едно такова. Коледа е, обаче няма сняг. Има трева. Какво се чуди този? А, как да си направи снежен човек? Вързени. Вода. По-скоро би го кръстил воден човек. Меги, мила, какво ти е, пребледняла си? Не знам, все едно не ми влиза въздух в дробовете. Защо? А. И как го установи това? По принцип се дишам през устата, не през носа. Е, всеки си знае как да диш. Тоест, ти не дишиш през носа. Каква е тази глупост? Днес не можах да се науча да дишам през носа. Е, има време, не се притеснявай, човек се учи с годините. Обаче сега все едно през устата ми не влиза. Какво не ти влиза? През устата ми не влиза въздух. Е, ако не ти влезе през устата, ще влезе през друго отворно тялото. Не мога да спам, че да дишаме, да дишам така. Еми то така хората дишат по принцип. То, не че ми става лошо или ми е трудно, просто ми е с усилие. Смисъл, не ми е без усилие. Ти си искаш да дишаш без усилие и това е. Не ти е лесно, мец, не ти е лесно. Ама, не мога. Това беше брутално. Чакайте. Веднага след това идва тоя пич. Окей, нека видим каква простотия следва. Зи, защо си сама? Къде е гаджето? Той не е тук. Аха, ама да не скъсахте? Просто имам нова тръпка. Тоест ново гадже. И с новият ти приятел, къде се запознахте? В едно заведение. Ей. И как върви връзката? Как се чувстваш с него? Свободно се чувствам, той не ме ограничава, не ме задушава, не е ревнив. Когато го молиш за пари, как започваш разговора? My baby. И ако не ти даде пари, оставаш без дрехи ли? И даже и гладна съм стояла. Мила, как може да те остави гладничка? Гладничка, жадничка. А ти прощаваш ли му да те остави гладна, жадна? Сега всеки човек прави грешки. Според мен ти прощаваш, защото си добър човек. Аз наистина много добър човек. Този пич определено искам да го виждам по-често в бъдещите ми клипове. Нещата, които правим, се получават много добре. Какво прави този? Майко мила, колко много бърза обаче. Така. Вау! Добре! Това е яко! Е, не! Тук ми прича на магаре! Как не си се събудил? Айде, махни го, бе, приятел! Ужас! След тази лепенка, той пич ми заприлича на някой от филм на ужасите. Почистваме бюрото, любимото ми нещо. Леле! Уау! По принцип е така. Ако тръгна да обръща моята клавиатура, не се знае какъв боклук ще изпадне от нея. Старая се да си я чистя, обаче твърде много занимавка понякога. Има тапанар? Няма тапанар. Що си миеш зъбите в кухнята, е? Бах ти, малумника! Има тапанар? Няма тапанар. Що си миеш зъбите в кухнята, е? Бах ти, малумника! Чух, че с приятеля ви сте се разделили. Защо? По религиозни причини, миличка. Религиозни? Смисъл? Не искаше да признае, че съм бог. Да. Чух, че с приятеля ви сте се... Антонио, сложих чуджука, брат. Идвай, че съм гладен. Кой го помни това? Антонио и Суджука. Сложих чуджука, брат. Идвай, че съм гладен. Знаете ли как се търси от търсачка в мола? Гучи, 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 гучи. Гучи, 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 гучи. Абе, не ти, бе. Милички, ти не си злото търсачка. Ей, йо, really hot boyfriend check. Когато си нямаш гаджи, стикмен, окей? Добра идея.
Ами хора, до тук ще приключваме с този първи клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!